Здравейте! Аз съм Катрин, вашият онлайн инструктор по ориенталски танци. Комбинацията, която сега ще направим, е подходяща за ученици от средно и напреднало ниво. Целта е да развием тазовата област и корема, така че движенията да преливат едно в друго, без рязък стоп. Може да използвате тази комбинация за шааби, балади, там където коремната област задължително участва като преход. Основната комбинация във видеото съдържа следните елементи. Вертикален кръг с хълбок и вълни с тяло. Загребваме хълбока отзад напред и веднага правим камила. Обърнете внимание, когато правим вертикалния кръг, петата е горе, а когато дойде момента за камила, петата слиза долу. На другата страна правим вертикален кръг и инверс. Този път загребваме отпред-назад и веднага след това правим инверс. Да направим кратка комбинация, която съчетава двата вида вълни с тяло и вертикалните кръгове с хълбок. Правим кръг и три загребвания с хълбоци. Вертикален кръг инверс, арабски кръг и вертикална осмица навътре, път и половина.
بنات العالم اللي شفتها ما شفتش ابدا زيكم في جمالكم حلاوتكم شقوتكم يعني Let's show.